Познаваме ли човек с психично разстройство и задължително ли е то да бъде забелязано от нас? Много въпроси се пораждат, когато говорим за чувствителна тема, която предполага както обективна оценка, така и субективно възприятие. Наскоро Gallup International публикува второто си социологическо проучване в срок от 3 години, поръчано от фондация Кожа, платформа за психично здраве, посветено на разпознаваемостта на леките психични разстройства и степента на информираност на българите, когато се касае до тях. Дискусия за здраве започва. Здравейте! За това до каква степен сме толерантни към хората с психични разстройства, как ги приемаме и самите те как се справят. Днес мои гости са Яница Петкова, социолог от Gallup International, и Михаил Михайлов, психолог и сътрудник на фондация Кожа. Здравейте и добре дошли. Да започнем с госпожа Петкова. Ще разчитаме на вас за данните от проучването и за сравнение с предишното, което е било направено през 2020 година, както казах, в срок от 3 години, две паралелни проучвания. Ще разчитаме на господин доктор Михайлов, може би трябва да ви наричам. Господин Михайлов, за това до каква степен пък тези данни отразяват истинската картина сред пациентите ви, сред обществото? Госпожо Петкова, кажете ни сега, целта на проучването по-скоро каква беше? Да стане ясно колко разпознаваеми са психичните разстройства и това непременно ли е отражение за броя на тяхното разпространение? Никакъв случай не можем. Не мери това броя на тяхното разпространение. Мери възприятие за отношение, толерантност, разпознаваемост, нашите общи нагласи като общество по отношение на различните видове, форми, леки психични разстройства. Признаваме ли ги, разбираме ли ги, толерантни ли сме към тях по принцип. И като цяло, да, декларативни са отговорите на такъв тип въпроси. Под декларативност имам предвид, много често отговора предполага да кажеш да, предполага да кажеш разбирам, предполага да кажеш подкрепям. Хората не биха казали нещо обратно, особено когато говорят с непознат. Но когато отговарят на такъв тип въпроси, да речем, срамно ли е да се ходи на психолог, каприз ли е да се ходи на психолог, просто разглезени ли са хората, които казват, че имат някакъв вид депресия или нещо такова, то е отговор за това как възприемаме обществото, хората около нас, но до известна степен и отговор за самият себе си, защото човек винаги поглежда първо самият себе си, когато отговаря на такъв тип въпроси, да те мерят точно това. Нагласите, разпознаваемост, толерантност. И в това отношение наистина полезно е няколко пъти да има такова изследване. 2020 беше в разгара на пандемията. Тогава ситуацията предполагаше доста високи нива на стрес. Имаше доста сериозен дебат в обществото, не само нашето, в целия свят, по отношение на различни психични проблеми, разстройства и как човек се справя. Пандемията ли беше повод тогава за проучването? COVID-пандемията тази изолация, която показа много ефекти и у нас, и в много други държави по отношение на психичното здраве, но със сигурност не е това единственият повод. Просто такива изследвания трябва да има. И съответно това, че проведохме изследването точно по време на пандемията, даде широко поле на дебат, но в никакъв случай разговорът не трябва да се подема, само единствено когато има такъв проблем. Ще говорим точка по точка за повечето или надявам се да обхванем всички страни от проучването. Само нека да уточним в началото. Господин Михайлов, когато говорим за леки психични разстройства, доколкото разбирам, за това става дума в проучването, не за тежки клинични случаи, какво точно се има предвид? Наистина има едно разграничение между тежки, но не се използва термина леки, а чести. Тъй като едно често разстройство или лек епизод може да прерасне в по-тежък епизод. Например, говорим за една депресия, така че по-коректното изказване е тежки и чести, като пак нали имаме известна условност на този термин, тъй като и леките могат да бъдат тежки. Но по тежки се има предвид такива, които освен медикаментозна терапия, изискват и психологическа терапия, искат и социално подпомагане, хронични са по ход и ангажират и други хора около болния. Такива обикновено са заболяванията, свързани с всякакви видове на шизофрения, деменцията при по-възрастните хора, проблеми на развитието, като тежките форми на аутизъм, на умствена изостаналост. Тя ги наричаме тежки. Те са малко, не малко, по-рядко се срещат.
между хората, докато тези честите, които ги наричаме, например, тревожността, разстройствата на настроението, като депресия, дистемия, те са по-чести сред населението и затова и така ги наричаме. Но могат да протекат много тежко. Включително тревожността, която вероятно ако, особено при едно паническо разстройство, може да се появи при всеки един в някакъв малко по-напрегнат епизод. Да, може да има доста тежка картина. Добре, госпожо Петкова, над 30%, да започнем директно и с данните от проучването, над 30% от запитаните отговарят, че познават хора с психични разстройства. Какво означава това? Кажете ни повече за данните и какви бяха те съответно през 2020 година? През 2020 отговорът на хората, които казват да, познавам, беше по-висок дял, по-висок процент. С няколко пункта отгоре. Това първо показва вглеждане в себе си, после вглеждане в обществото. Какви хора има около мен и как ги възприемам. Ние виждаме, да. Всъщност не е тази графика, няма да обърквам с това, но прави впечатление как отговарят различните... Това е графиката. Мисля, че това е точната графика. Различни социални слоеве в обществото. Да речем по-високо образовани, по-ниско образовани или хора, живеещи в големия град, в село, мъже, жени. Жените казват, да речем, в по-голяма степен, че познават такива хора, отколкото мъжете. Това може да се свързва до известна степен с по-голяма чувствителност на жените по принцип, обръщайки внимание повече на такъв на лични взаимоотношения и връзката между тях и останалите. Но друго е по-скоро същественото разделение. Може би голям град и малък град, високо образовани, ниско образовани, хора с по-благоприятни житейски перспективи и хора с по-неблагоприятни житейски перспективи. Сега, интересното е, че хора в малко населено място, като например селото, казват да, познавам в по-голяма степен. Не твърде значително, нали? Не говорим 10-20% разлика, но дори 2-3-4-5 пункта правят някакво впечатление на такъв тип въпрос, който касае ежедневният ни живот. Хората в по-големият град казват в по-малка степен. И може много да се анализира. Моят извод и от други изследвания, които сме правили за ценности и нагласи към света, към щастието, към бъдещето, надеждата, е следният. В последните 2-3 години, като че ли вследствие на много динамичен живот, който водим. Изключително много стресови ситуации. Пандемия, война, икономическа криза, политическа криза, специално в нашата държава, каквото още се сетите. Според мен и голяма част от въпросите води до този извод. Това води до затваряне в себе си. Не бе, на всеки му има нещо. Не са луди хората, извинявам се за израза, но това е и общото възприятие. Нали, когато кажеш психическо заболяване в нашата страна, това се разбира много често. Не, нямат проблеми. Просто всеки е под стрес и е нормално от време на време всеки да изпадне в някаква такава ситуация. Затова, може би по-широко разпространение, затваряне в големия град, вътре в себе си, в близкият си кръг и приемане на всякакъв вид девиантно поведение за нещо нормално, което се диктува от средата и от начина на живот, който живеем. В малкото населено място хората доста по-голямо са прикосновени, имат едни с други и се обръщат изключително много внимание на някаква промяна в поведението. Личното пространство някак си е много по-стеснено в това отношение и всеки има възможност да наблюдава живота на други. Може би всички се познават, може би има известна логика в това. Господин Михайлов, кажете вие вашето тълкование конкретно и за тези интересни данни, че в големите градове, като че ли, може би сме и по-малко чувствителни към такъв тип прояви? Какво и може би сме обръгнали към... Да. Може би по-скоро второто. Повече са свикнали в големите градове да се сблъскват с такъв тип проявления на някакво поведение, което някой може да каже, че е проблем, но друг не. Но и в по-големите градове има малко по-голяма осведоменост по това, по отношение на психичното здраве и затова оттам може би в кавички бе тази обръгнатост. И повече се търсят тези услуги на психолози. Понякога защото е модно, понякога защото в по-големите градове има по-високо заплащане и самите хора могат да си го позволят. Докато в малките провинциални градове се остава недостъпна тази услуга за голяма част от хората. Тъй като психотерапията специално, тя не се финансира от здравната каса и приема изключително частен. Докато хората могат да се
позволят по здравна каса да посетят само психиатър, което обаче не е психотерапията, която както ние я познаваме, а това е медицинския модел на психотерапията, който преминава през диагностициране и лекарства основно. Затова и в, предполагам, в по-големите градове са получили тези резултати.